Не се подимам. А? А? Кое? Не якало викам. Не. Що те? Стай. Не да може да това. Не е мъртвена, точно. Но не е много за червенка, че ли? Нямам такъв крема. Това голяма пишка имаш, а? А там може да пъка много леко. Нямам скоро го намажа и там. Не мажем. Кажи, Деле. Какво направи, майка? Сами си направи тя ми. Да помагам нещо? Не. Много работи от така, не си ми пушката му. Не, пушката няма да